Добре, тя Мария се снима, да.
Trebuie să te ia, Toni! Da-i, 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 da
사오 쌈바 Hello!
ще пресече. Юти, това си как ще пресече. Той не мога да гирам толкова бързо. Това не е робот. Какво с Криса? Имаше тебе фол! Тримата ти те са! Бигу!
Skoczyłem z kolibę. Ale dawaj. Sam si tam ba. Sam si. Ule, ule. Salam, Milan. To je můj fasný stará. Ale. Ale, ale prostě se. Hej. Ero, vrni malku sad. Stoj, vrni. Ale već to tiske, ale. Popravić, dobra. Vaka, tok. Samo se prima. Ero. Stop. Pogalje. Hej, Iba. Ale kak se podáte do takové?
Един трябва да е тука! Е, кого чудиме? Кого искаш, бе? Кого искаш, бе? Кого искаш, бе? Дени, сина, дени! Кого не е бъде, че смо? Кори, бе, шо? Браво, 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 браво,